Tanek ti şu kumarımıza. Ziki? Yok, bugün yok. Kıl mı? Riyo bu arada ziki. Evet, bırak bu ziki. Yap bir numara karşı ne şu ziki. Bugün yok. Kritik. Eni ziki var ne? Na nekako kod kod test da ispunjavamo kod. Da. Ako se potoči taj fragment koda, koji se ispunjavamo u kratu, to je jedan svoj. Първият цикъл е wow. Докато едно основие е истина, се изпълнява някакъв чек-код. Като основа с първа бъде истина, тогава се продължава нататък. Това ли това не е определен цикъл? Да. Тук няма определени цикли. Значи, пример за wow е този цикъл. Първо започваме като кажем, че и е равно на 0, т.е. дефинираме промени в и, която стойността е 0. След това правим цикъл wow. И по-малко или равно 0, това са същите условия като при условните изрази, т.е. при if else, които предотвратяхме миналата лекция. И когато това е истина, изпълняваме echo i и увеличаваме и с единичка. Този код е същия, като напишем i е равно на i плюс 1, но е по-гад. Всъщност, какво случва тук? I е равно на 0. Пишем стигнал тази дума while и правим тук. И правим тази проверка. 0 по-малко и равно от 10, по-малко и равно от 10. Значи показваме и и увеличаваме и с единичка. Сигаме до тук и пишем следващо. И вече е 1, защото 0 плюс 1 е 1. 1 по-малко и от 10, да. Еко и увеличаваме и с единичка и вече от 2 и така нататък. Това е 11. И става 11. Показваме, че и е 10, увеличаваме и с единичка и 11. И не е по-малко или равно от 0, и пише и продължаваме с програмата тук надолу. В момента програмата няма абсолютно нищо там надолу, но ако имаме някакъв код след цикъл, той ще се изпълни, след като и е 11. Тук има един друг пример, в който пък ще сумираме числата между. Който ще сумираме числата между 1 и n. Това е малко по-сложно, но все пак не е толкова трудно. Първо започваме да кажем числото num е 1, че сумата има 1 и че максималното число, което искаме да ги събираме е 5. Започваме да изпълняваме цикъл. Докато num е по-малко и равно от максимум, т.е. преди да започнем 1 е по-малко и равно от 5, което е истина, увеличаваме num с единичка, т.е. след тази линия круг num е 2. Сумата плюс равно е все едно напишем, че съм е равно на съм плюс това беше от променил плюс num. Това е еквивалентно на съм плюс равно на num. Това са едни кратки оператори, които може да работите без тях, но програмата ви ще стане значително по-кратко да ги ползвате. След като добавим към sum num, показваме кое число сме добавили, т.е. това, което ще се покаже, ще бъде да sum 1 плюс num, в нашия случай num ще бъде 2. Ще се каже 1 плюс 2 и ще имам тук. После ще се върна. От тази линия нататък num ни е вече 2 и ще го изпълним пак. И не трябваше покаяна стоимостта на съм. Значи, това е малко по-сложен програм и ще взема да изпълня. Значи тук резултатът ще ни бъде да съм 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 1 колко си е равно 171. Това, което се случва тук, е, че още веднъж num е 1, съм е 1 и максималното число ни е 17, тук ни беше 5. Числото ни е 1. 1 по-малко или 17 по-малко и влизаме тук. Числото ни вече не е 1 след тази линия, числото ни е 2.
сумата ни е плюс равна на num. Тоест, сумата в момента ни е 1, плюс равна на 2, става 3. Сумата ни е 3. И после пишем, вторият може да го пропуснем. Вторият просто ни изкарва числото. Така че, num, увеличаваме num и увеличаваме сумата с предишното число. В крайна сметка, след като num вече станало 18, num вече цикълът ще спре да се изпълнява. В този момент sum ще ни равна 171 и sum ще се увеличава след всяко изпълнение на цикъла с num. Значи, една концепция, ако искате цикъл да се прекъсва при две условия. Тоест, например, искате да напишем програма, в която имаме игра и основното действие на играта е се работи с frames per second и всеки frame ни е едно изпълнение на цикъл. Обаче от играта може да излезе по много начин, дали с escape button quit, дали с alt f4, по хиляда начин може да излезе. И ако искаме в един момент просто да прекратим цикъл, ако се случило друго условие, може да използваме Quantum Break. Quantum Break казва I'm out и цикъл се излиза. Пример за това е тук показваме числата от 1 до 10. Тук условието на цикъла ни обаче е while do. Цикъла ни, за да започне да се изпълнява, проверява дали излиза в скобите на while не е истина, а тъй като той е константа, то винаги е истина, защото означава истина, той цикъл ще бъде безкрайен. Тоест, рано се опитаме да напишем няма да се изпълни никога, това иконката ми горе се върти. Това означава, че PHP е изпаднало в безкрайен цикъл, защото PHP прави следното. Стигаме до тук. Условието на while, true ли е? Ми true е, ще стигаме до долу. После стигаме до тук, връщаме се горе. While true ли е? True е. И го изпълняваме пак и пак и така до безкрайност. И браузър ми ще забие. Не, стига. Не пак. И така спрям безкрайен цикъл. И този цикъл, както виждаме тук, е безкрайен. В този цикъл обаче имаме условия. Ако и, в самия цикъл имаме и. Ако и е по-голямо от 10, т.е. правим проверка. На всяко изпълнение на цикъл ние правим проверка дали и е по-голямо от 10. Ако и е по-голямо от 10, ще прекъснем цикъл. Тоест, ако чинем тук, изложим команда break. Ще се случи следното. PHP влиза в цикъла, проверява дали true е истина, а true винаги е истина. Покани 1, 2, 3 и стигам до команда break. Команда break прекратя изпълнението на цикъла. И т.е. ще ни се покажеш просто 1, 2, 3. Изпълним скрипт. Ще ни се покаже 1, 2, 3, защото цикъл влиза просто, изпълнява инструкциите преди брейк, стига до брейк, се прекратява и програмата продължава нататък, ако тук има някакво еко, ще изпълни то. И получаваме 1, 2, 3, аз за фас. След като изпълним така работи функцията брейк, обаче не е логично да сложим функцията break просто е и така в един момент в while цикъла. Защото ако break не ни е в if, цикълът ни ще изпълни на първото, ще приключи на първото изпълнение. Тоест, ще изпълни команда преди break и тъй като няма условия за break, просто ще го изпълни и него и ще се прекрати. И няма смисъл и затова обикновено break се слага в if. Ако преди имаме if, имаме, че е равно на 10, ако увеличаваме и. Имаме if и по-голямо от 15. Служа на новия.
Ако нямаме този код, цикъл ще се прекрати, когато и стане 16, защото 15. Защото ще изпълни за 10, 11, 12, 13, 14, 15 не е по-голям от 15, значи пак ще продължи. И това е идеята. И на 16 ще стигне до брейк и ще се прекъсне. Вариация на цикъла while е цикъла do while, който изпълнява част от кода, след който отново прави проверка, след който прави проверка. Тоест това while цикъл, който ще изпълни поне веднъж. Ако имам един while цикъл, който условието ме нещо невъзможно, тоест имам while false, защото false е винаги лъжа, защото нали, false лъжа. И го изпълним цикъл, няма да се изпълни нито веднъж, защото PHP стига до линия 3. Проверява дали условието на while е истина, условието на while не е истина, защото е false. И вижда, няма смисъл да го изпълнявам това. Вижда къде се включва цикъла на червената скоба. И продължава се изпълнението програма след това. Ако имаме нужда да изпълним цикъла поне веднъж, а за след това да ни е необходимо условието, ще трябва да изпълним синтаксиса на цикъла do. Т.е. do-while. Синтаксисът на цикъл от do-while изглежда по този начин, т.е. вместо while false ни е тук пишем do. While и тук пишем самото условие, т.е. и по-голямо от 15. И този цикъл ще ни се изпълни поне веднъж. Т.е. дори това условие да и Тоест, по пътя на логиката този цикъл няма да се изпълни, защото и тук е 10, ако това беше while цикъл и е 10. PHP прави проверката и не е по-голям от 15 и няма да се изпълни. Но, ако питаме да го изпълним... Момент... не съм сейвал. И цикъл ще се изпълни веднъж, защото PHP вижда. И е 10. Имаме цикъл do. Цикъл do ще се изпълни веднъж. Т.е. ще покажем 1, 2, 3, ще увеличим с единица. И после ще направим проверката. И вече ни 11 в този момент. 11 не е по-голям от 15 и ще прекъснем изпълнението. Т.е. ако тук напишем... Момент, 14. Би трябвало да изпаднем безкрайен цикъл. Не, това съм. Да, 15. Трябва да стане по-голямо. И изпаднем безкрайен цикъл. Докато това беше while цикъл, поначало нямаше да влезе в самата проверка. Тоест, ако това беше while цикъл, написан по абсолютно същия начин, тоест, така, имаме тук while и по-голямо от 15. Преди да влезем и не е по-голямо от 15. И затова този цикъл нямаше да се изпълни изобщо и ако подновим страницата, цикъл няма да бъде безкрайен, но няма да се изпълни изобщо. Така че цикъл от do-while има приложение, тъй като цяло са по-лимитирани от на другите цикли, но е важно да го знаете, защото е необходим за някакви неща и ще ви упрости работа. Другия вид цикъл е for. Цикъл for има както цикъл while имаше while скобички условия, цикъл for има. Обаче не е един параметър на него, както е условието ни, а има три параметъра. Инициализация, условия и проверка. Това може да звучи много сложно, но също с нея. Това е цикъл, който ни показва числото от 0 до 10. Ако го напишем,
имаме два напълно еднакви, тук имаме два цикъла, които правят едно, абсолютно едно и също нещо. При цикъл флоу имаме три параметра, които са разделени с точки и запетайки. Първият параметр е това, което ще се изпълни преди цикъла, т.е. както виждаме в цикъл while, преди самия цикъл сме сложили, че е равно 0. Това е аналогично да напишем цикъл for с този параметр в началото. Ще изпълни преди самото изпълнение на цикъла. После, вторият параметр ни е същи като условията на while. Тоест, и е по-малко от... и е по-малко от 10. И тази проверка ще се прави всеки път, когато цикъл приключи и се върне тук горе PHP. Тоест абсолютно също като своето при while и плюс-плюс. Тази команда ще изпълнява, все едно сме написали ето тук. Тоест, това което обясних, цикъл while може да го използваме в вместо форма навсякъде. Просто, самите инструкции трябва да са ви на дневен ред, т.е. и равно 0 трябва да ви отпред, и плюс-плюс трябва да ви в тази част на цикъла след останалата част от кода. И се получават два напълно еднакви цикъла с двата основни оператора за цикъл. Това е концепцията за цикъла for, просто това се изпълнява преди самото изпълнение на цикъла, това си е проверката като при while, а това е и плюс-плюс, това се изпълнява след всяко... След всяко преди да стигне тук. Тоест, ако изпълним кода, ще получим числото 0 до 9, защото съм неграмотен. Ще получим числото 0 до 10 вече. Ще получим числото 0 до 10 от първия ни цикъл. И после ще получим същия резултат от втория цикъл, защото циклите имат една и съща функция, но при цикъл в това може да пишем код, който да се спомни преди това и след това. И, значи, това е най-такъв бит цикъл. Това е цикъл, който е специфичен за масиви. Ако имате масив, както четвърта задача от предишното домашно, който имате масив с подмасиви, които имат тайни потребители, и искате да видите всеки потребители да използвате някакъв дейност от тях, например, наименете точка, да ги увеличите стойността на някакъв тяхно поле с точка, с плюс 1. Това е много добре с цикъл, for each. Това е най-простия вариант да го направим. Значи, тук има един пример за цикъл for each. Тогава има един дефиниран масив, в който има три елемента, които са котка, куче и букъл. Изпълняваме цикъл for each. Animals, първи параметър на името на масива, т.е. Animal. Имаме цикъл Animals, т.е. първи параметър е името на масива, който ще прождаме. Вторият параметър е името на променивата, чиято стоеност ще приеме Animal. Чиято стоеност ще приеме на масива. Тоест, цикъл ще се извърти 3 пъти, защото имаме 3 елемента в масива Animals. Но, при първото въртене, стоеността на променивата Animal ще бъде котка. При второто въртене ще бъде куче, при третото въртене ще бъде букъл. Тоест, ако имам масив, който има стоености последния резултат, който се получава последния начин. Влиза в цикъл for each. Вижда, че цикъл for each отнася за масива, който се казва array. И задача стойността на entry е равна на cat. След това ние изкарваме entry, което е равна на cat. И нов ред. След това PHP стига до тази линия и се връща горе. Има ли друг елемент в array? Има doc. Задава стойността на entry, че е doc. Ние после покажаме entry, т.е. doc. И нов ред. Също го правим за all. И накрая PHP стига до тук. В
масива array няма повече. Няма повече останали елементи, които да обходим. И затова приключваме с този цикъл и изпълняваме кода след това. Ако тук има някакъв код. Това е начин за обхождане на масив. Обаче в масивите всеки член на масива в какво се състои? Състои се от ключ и от стойност. В момента самите ключове са ни зададени от PHP, т.е. ключовете ще бъдат 0, 1 и 2, защото PHP бъдат 0 и на математични ключове. И обаче ако имаме ключовете са нещо важно за информацията, т.е. ако имаме масив, който прочете думата на български, а стойността е думата на английски, и искаме да вземем и двете стоимости, защото искаме да вземем речник, само думите на английски не ни бъдат особено работа. И с това цикъл Flitch има друг вариант, в който обхождаме масив с извличане на ключовете. Т.е. масив е същия, цикъл в Reach, има си, пак пишем Animals, Us, и след това пишем Key, т.е. в момента, в която ще има стойност на ключа, Animal, в момента, в която ще има стойността на точен масив. Т.е. ако се опитаме да направим речник, в който Cat има стойност кофта. Dog има стойност куче. И All има стойност мухъл. Благодаря. Е, пишем цикъл for each array as key. Пишем F key напред. Ще получим cat, dog и all и ако изпълним кода, ще се получаваме cat, dog и all. Тоест, вземем стойности на ключовете в променливата key, която е първата в тия двете. Тия променливи може да си кръщавате по както си решите, ама за предпочитане трябва някаква връзка с това, което правите, защото после, след няколко години, ще се прочетете кода и ще се чуете. Хубаво тук имам променлива, за какво ми? Така че старайте да си минувате променливите, като да има някаква връзка с това. Както предишния път, ако изхаваме променливата варо, т.е. стойността, това тук, мисля, че го казахме на някоя лекция, това се служи, ако буквите на кирилица ви излизат по ей този красив начин, може да напишете metacharsky UTF-8 и трябва да излизат нормално. Тоест, cat котка, dog куче и all бухъл. Стойността на key ни е ключа, стойността на var ни е стойността. Това е концепт с SQL Flap. Някой среща ми проблем с първото домашно таб, дето беше в лекцията Hello World интродукция. Okay. Защото срока с домашното в принцип изтече сега удължен с 2 дни, защото някой не се беше прави домашното. Нищо не съм казал. По принцип... Да бе, няма проблем. Просто срока е удължен, но в принцип трябваше да коментираме какво беше домашното, затова го казвам. Да. Кет. И така работи трицикъл. След тази лекция, почти всяка лекция има и домашно. Домашното от тази лекция са 5 задачи. Както
Домашното от тази лекция са първата и втората задача са буквално от лекцията. Трябва да напишете програма, която ще показва числата от 0 до 13229, като всяко число на нов ред чрез цикъл while. Втората задача е абсолютно същата, само ще трябва да показвате числата чрез цикъл for. Тие двете задачи буквално са част от презентацията, само трябва да смените. Ще го проверя. Когато показва числата от 0 до 2, това са двете най-прости части от домашните, които може извадите от лекцията и после да спинете числата. Третата задача не е от лекцията. Трябва да напишете програма, в която показвате числата от А, което е дефиниран някъде в програмата ви, до А плюс 20. Но ако едно от числата 23, прекратете да прекрати цикъла незабавно. Тоест, имаме променлива А, равна 15. Трябва да изпълните цикъл, който показва числата от 15 до 35. Тоест от 15 до 15 плюс 20, което е 35. Но ако едно от числата е 23, трябва да прекратите веднага. Тук трябва да се използва командата break и цикъл по ваш избор. Четвъртата задача е базирана на предишната четвърта задача. Тоест, трябва да напишете програма, в която създавате масив, който съдържа следните данни, което беше до вашето за миналия път. И съответно мога да го използвате. После този масив, който сте дефинирали, трябва да сте цикъл for each, който го обхожда. И трябва да покажете всеки от четирите масива чрез функцията VARDUMP. И моята любима задача е да напишете програма, в която покажете N от числата на Fibonacci, започващи от 1. Някой знае ли какво са числата на Fibonacci? Искаш ли да кажеш? Да, кажи. От какво? Сбора на двете кръводи. Да. Числата Fibonacci са редица от числа, в които сбора на следващото число е равно на сбора на двете предходни числа. Сега. Идеята беше това да си го втърсти в интернет, ама някак го знаеш. Тази задача е доста по-сложна, ама няма да предлагам бисквитки. Какво? Бяха само за група С. Следващия път, като предлагам бисквити, ще са за вас. Ако пак предлагам бисквити, са за вас. Честито. И това беше презентацията. Ако се интересувате за нашата завръзка. Ами, свободни сте!